От ООН отрекоха да са назначавали главен преговарящ с извънземни цивилизации. Информацията за контакт с НЛО дойде от британски медии. Според тях директорът на служба на ООН за космическите дела ще отговаря за евентуалното посрещане на пришълците. След като британската преса оповести, че ООН е назначила контактьор посрещач на извънземни, решихме да проверим колко често ние, земляните, сме посещавани от НЛО. Представителите на извънземния разум отдавна работят с наши учени. Съединените щати подписаха договор още 50-те години с едни от най-деградиралите космически цивилизации, но много по-високо развити в технико-технологично отношение. Разказа инженер Стамен Стаменов, физик и специалист по паранормални явления. Той обясни, че космическите цивилизации са над 200 хиляди. Част от тях, добронамерените към нас земляните, влизат в галактическа конфедерация, която се опитва да спаси човечеството от екологични проблеми и катастрофи. За съжаление обаче, САЩ и останалите световни сили, които общуват с злонамереното НЛО, нямат изгода от разрешаването на планетарните проблеми. Затова и пазят в дълбока тайна съществуването на извънземния разум. Галактическата федерация предупреди глобалният елит, че ако те не направят този акт да представят космическите сили, те сами ще го направят. Всъщност, извънземните са вече сред нас, но не можем да ги разпознаем, тъй като са дегизирани по наш образ и подобие, убеден е Стаменов. В момента тече такава подмяна. Идва шестата раса в лицето на децата индиго, кристалните деца и звездните деца. Те са вече сред нас. Въпросът не опира нито до вяра, нито до невяра. Въпросът опира до реални факти, до реални доказателства, а те са бол. Те са милиони. Аз не вярвам, аз знам.